Екип на медийна група Доброджът забеляза, че днес на самия болевар 3 март в Добрич се разхождат диви животни. В конкретния случай говорим за лисица, която явно в търсене на храна се бе озовала на едно доста шумно и оживено място в областния град. След като лисицата пресече пътното платно, се скри в двора на една изоставена къща по болеварда и отоляваше глада си с умряла птица, видя нашият екип. Въпросът е дали животното е толкова гладно, или е толкова безстрашно, че да влезе в голямо населено място и да стане участник в пътното движение.